Здравейте и добре дошли във втория епизод от поредицата за програма Еразъм Плюс и нейното влияние върху предучилищното възпитание и образование. Започнахме тази поредица с разглеждането на ключова дейност 1, която е насочена към квалификацията на персонала. Всъщност, в тази ключова дейност една организация сама инициира проект, без да има необходимост от партньор в чужбина. Дали това е най-лесният начин да се започне за работа по програма Еразъм Плюс, ще разберем днес от нашия гост. А то е госпожа Илонка Горанова, учредител и собственик на частна детска градина Доверие в София. Здравейте! Здравейте! Преди да започнем разговора за вашия проект, който ви е първи по програма Еразъм Плюс, няколко думи за вашата детска градина с това хубаво име Доверие. Вече 25 години Доверие гради доверие и не само, а и много опит в грижата и образованието за най-малките. Имам щастието да съм ръководител на един прекрасен педагогически и непедагогически екип, много ентусиазиран, зареден с огромна любов към децата и към професията, работливи колеги, на които съм благодарна всеки ден. Намираме се в квартал Редута, имаме 6 локации. В едната от тях е разположена детската ни ясла. Там отглеждаме деца от 6-месечна до 3-годишна възраст, а в останалите 5 са разположени групите на детската градина от 1 до 4. Броят на децата към момента е 140 в детската градина и 56 в детската ясла. Броят на педагогическия персонал е 16 човека, а на непедагогическия 24. Вие сте частна детска градина и програма Еразъм Плюс е отворена за вас, както за общинските детски градини. Как се решихте да направите проект по програма Еразъм Плюс и какви стъпки извървяхте, за да стане той реалност? Това е една дългогодишна, преследвана от мен мечта и нейната реализация се случи благодарение на поканите, които получавах от колегите ми от 184-та детска градина Мечопух, когато те отчитаха финалите на техните проекти. И това всъщност запали у мен надеждата най-вече, че нещата не са толкова трудни и невъзможни. И ми даде амбицията и желанието да кандидатствам и да извървя този път. През какви стъпки преминава самото подаване на проектното предложение? Как се стартира? Първо, организацията трябва да се регистрира в портала Еразъм Плюс, за да получи своя ОИД номер. И всяка една организация получава такъв уникален номер, с който тя участва във всички ключови дейности по кандидатстването. В портала се регистрират и се попълват 3 формуляра, като единият това е акта за учредяване, формуляр за правния статут по образец и формуляр за банковата сметка по образец. След обявяване на поканата от Националната агенция по Еразъм Плюс на сайта Само да кажем, сайта е hrdc.bg. hrdc.bg. Така? HRDC. Там се публикува обявата за кандидатстване по програмата. За кандидатстване по програмата и Вие започвате подготовката на проектното предложение. И се подготвя и се стартира подготовката на проектното предложение. В него има редица полета за попълване, но най-важни са към момента необходимостите и потребностите на образователната институция и през този проект дали те могат да се решат. Дали могат да се решат през този проект. Дефинират се 2 или 3 цели с съответните индикатори за постигане, описва се курса на обучение в чужбина и така началото вече е поставено. Как избрахте курса за обучение в чужбина? Има няколко начина всяка една образователна организация или институция да намери своето подходящ курс за обучение. Единият е да те препоръча някой, другият е да проследяваш на сайта на European School Educational платформ, където много курсови доставчици обявяват своите предстоящи курсове. При нас нещата се получиха малко по-различно. Ние бяхме запознати с тематиката на курса от колегите от 184-та детска градина и тъй като този курс се разработваше в рамките на техен проект по ключова дейност 2,
към датата за кандидатстване курсът вече беше създаден и заложен за провеждане през месец август тази година от финландския партньор в програмата. Това ни даде възможността ние да бъдем едни от първите, които се включиха в него. Изборът ни се оказа изключително точен, защото освен като съдържание, от което останахме много доволни, всички учебни материали ги имахме и на български език. А и успяхме в рамките на престоя ни в Хелзинки да научим много за финландската образователна система, да посетим интересни места и да добием представа и за културата на тази нация, която винаги е в фокуса на огромното любопитство, не само като образователна система, но и като начин на живот, стандарти и други любопитни неща. Добре, нека все още да се върнем на етапа кандидатстване. Как се определя бюджета на този етап? Бюджетът се изчислява автоматично при самото кандидатстване, като той зависи от няколко параметъра. На първо място това е броят на участниците. Ние участвахме с 10 човека. На второ място е времетраенето на самия курс. При нас беше 7 дни. И на трето място това е мястото на провеждането на самия курс. Платформата е направена така, че след като се въведат съответните параметри, тя сама изчислява бюджетът на проекта, което е облегчено и много лесно. Очевидно бюджета се фиксира по определени правила, които са ясни предварително. Добре, след подаване на проектното предложение, какво следваше преди да започне същинската работа по курса? Всъщност по проекта. След това изчакахме няколко месеца, за да научим за резултатите от самата селекция. Ние получихме достатъчно брой точки. Това е процедура, в която двама независими оценители всъщност правят оценка на подаденото проектно предложение. И всъщност тук излиза и първия проблем пред кандидатстващите, че парите по програмата Еразъм Плюс, ключова дейност 1 в България са фиксирани и тяхното разпределение между проектите става всъщност започва от тези, които имат най-голям брой точки и парите всъщност не достигат до всички. Ние обаче имахме късмет, бяхме одобрени и тази година, така по данни, които са ми известни, 63 образователни институции, които са имали достатъчния брой точки, не са успели да се финансират, но ние имахме този невероятен късмет, за което сме много щастливи. Разбира се, проектът кога стартира реално? Проектът трябваше да стартира от 1 юни, но имаше малко закъснение, тъй като Националната агенция закъсня с обявяването на резултатите. За щастие успяхме да наваксаме пропуснатото време, да се подготвим, за да вземем участие в курса в Хелзинки, който беше планиран за втората седмица на месец август. Подготовката включваше няколко неща. Първото беше посещение на експерт от обучаващата организация в нашата детска градина, където ние се запознахме с същността на курса, колегите успяха да зададат всички въпроси, които ги вълнуват и това направи пътуването ни изключително спокойно, защото ние предварително бяхме запознати с програмата, знаехме какво да очакваме и го очаквахме с голямо нетърпение. Само да ви прекъсна, това посещение всъщност също е част от проекта, така ли да разбирам? Да. И отново се финансира пак по програма Еразъм Плюс. Да. Това беше наистина. Помогна изключително много за, както вече казах, за последващите стъпки, за пътуването. Избрахме съответно и туроператорска фирма, благодарение на която пътуването беше изключително комфортно и престоя беше перфектно организиран там. Чудесно. А как премина самото обучение в Хелзинки в рамките на тези 7 дена, за които споменахте? Да, стигнахме до най-приятната част. Има много да разказвам тук, но ще се опитам да бъда кратка. В рамките на тези 7 дни ние имахме постоянни ежедневни обучения в офиса на обучителната организация, но оставаше и време да се забавляваме и да посетим уникални места. Най-впечатляващо, разбира се, беше посещението ни на Лего изложението, където успяхме да си поиграем, успяхме да видим уникални неща, които наистина може би могат да се видят само в Леголенд и никъде другаде. Другото, така специално за мен ценно посещение беше в
една общинска детска градина, където имахме възможността да бъдем поканени, дори вътре да разгледаме, да се запознаем с колегите, с работата, която в момента течеше в този период от режима на децата. Имахме една изключително приятна среща с заместник-директорката на детската градина, на която аз успях да задам всичките си безброй въпроси. И тя да бъде търпелива и така подробна в отговорите си, за да разберем наистина ние какво прави тази финландска система, толкова уникална, толкова различна. Да, получихме своите отговори и сме изключително доволни. Успяхме да влезем и да се порадваме и на децата, да видим как е организирана физическата среда и разбира се, имахме възможността да се докоснем в практиката и да бъдем част от тази среда, за да можем да се приберем тук и да разказваме за това, което сме видели. А любопитството беше огромно, най-вече от страна на останалите колеги, на други колеги, с които поддържаме връзка и естествено на нашите родители. А успяхте ли да се докоснете до нещо извън образователната система в Финландия, което е интересно и популярно? Ще кажа най-вкусното и сладкото. Това е посещението ни във фабриката за шоколад Фацер, където разбрахме, че тези хора много държат на традициите си, където имахме възможността да разгледаме производството на шоколада още от 1891 година, да разгледаме първите продукти, да видим, за мен беше много впечатляващо да видя, например, куфърчето на Фацер, с който той е ходил по изложение, което е сатенирано и с отделенията за всички бомбонки и продукти, които той е носил по изложенията, за да може да ги демонстрира. Успяхме да опитаме на корем всичко вкусно, което се произвежда в тази фабрика и да купим от тези продукти, за да зарадваме останалите колеги, близките си и да донесем частица от това сладко изкушение в България. Добре, връщаме се в България. След курса какво се случи във вашия проект? Разбира се, първо трябваше да си споделим емоциите, да направим равносметка и оценка на обучението, да разкажем на останалите колеги, които не успяха да се включат и съответно да си отчетем в мобилния формуляр резултатите. Това, което така все още ни държи тази емоция, разказваме, продължаваме да сме вътре в нея и да планираме използването на новопридобитите знания и умения в работата, което се случи още от първия ден на учебната година. Да разбирам ли, че всъщност в пряката ви работа в момента, освен колегите, които пътуваха, са ангажирани и колеги, които не пътуваха? Да, така е. Така е. Тоест, вие сте направили едно вътрешно обучение, за да предадете материал. Така. Добре, и до кога продължава вашият проект и как ще завърши? Проектът продължава до 31 май, което е всъщност един доста дълъг срок, все още оставащ, за да можем ние да сме вътре в удоволствието и радостта да се обучаваме, да продължим да се обучаваме, да обучаваме колегите си и да прилагаме наученото. Ще завърши с семинар, на който семинар ще поканим всички, които имат интерес и ще споделим опита си от програмата с колеги и с, както казах вече, всички заинтересовани към него. Това е вашият първи проект по Еразъм Плюс. Правите ли планове за втори? Да, това е нашия първи проект и ние не само, че правим планове за втори, но и очакваме да ни се случи. Все още така ентусиазма е огромен и желанието ни да продължим също и се надяваме да успеем и следващия път. Добре, и накрая на нашия разговор съвсем естествено ще си поговорим малко за финанси и пари. Какво точно финансира програмата и в какви размери и достатъчно ли е това? Ще ми позволите да го прочета, защото става дума за числа, а пък когато се говори за числа, трябва да сме абсолютно точни. Така е, съгласен съм. Всичко е финансирано от проекта. Сумата, която се отпуска, се състои от няколко пера. Едното от тях е курсовата такса, която се заплаща от курсовия организатор. Тя е фиксирана в рамките на 80 евро на ден на участник в обучението в чужбина.
Другото перо е свързано с транспорта до мястото на провеждане на обучението. Тази сума, разбира се, зависи от разстоянието, като например, ако е от 500 до близо 2000 км, сумата е 309 евро на човек. Третото перо е така наречената индивидуална подкрепа, която покрива всички разходи по престоя на участника в другата държава. Това е хотелското настаняване, изхранването, локалния транспорт. Тя е регламентирана в определена ставка на ден, като държавите от Европейския съюз са разделени на 4 групи. Най-високата група са с максимална ставка 191 евро на ден, докато най-ниската е с 148 евро. И последното перо е така наречената организационна подкрепа, която включва по 100 евро на участник. Тази сума се използва за подпомагане на дейността по време на проекта на местно ниво в детската градина, както и в кампанията за разпространение на самите резултати. От казаното от вас за финансирането стигам до един така шеговит изказ. Паря има, действайте. Да. Реално това е прекрасна възможност, така че нека да завършим нашия разговор с това. Благодарим ви за споделеното. Има средства по програма Еразъм Плюс. Действайте. А кога? Февруари 2025 е следващата покана. Така че надяваме се да сме провокирали вече желанието у вас да се включите за работа по програма Еразъм Плюс в ключова дейност 1. Благодарим ви за вниманието.